Днеска си добър, признавам те. Не си всеки ден, като предния път много добър. Можеш, можеш. Не бе, дедах да ти помогна. Това е талант, това е. Печелиш медал за най-атрактивно качване. Двойно задно. Гаврика, Двойно задно. обирай си букуците от гората. Я, снимай му това. Опа! Мучката свърши работа. Ще се изкакам тук. Reality. Днеска си добър, признавам те. Не си всеки ден, като предния път много ми идваше. Просто днеска не ме държат ръцете изобщо. Доба, отви си той, служи си, ама тя пък няма как да... Не, няма бе, тук сега го варя някъде. И отивам да се прибървам. Ще го изкарам все от някъде, не бойся. Доволен съм. Един кавалик за една пак. Като кажа телефона, ти кажеш добре. Видя ли като след сцеплението коста? Интересен, да.
Ей! Показа ми! На канто! Как мина по кръглата, не? Да, накосан беше. Да. Ама го заснех поне. Що така влече насам, бе? Значи ще сменям. Нема ли видя? Кристияне, айде! Можеш, бе, можеш, бе. Не, бе, дойдах да ти помогна. Долу стани от мотора, нещо как та блъската такова. Той е забравил, бе. Много бързо забравя. Дай му да се пълни. Чай, че Иванко се ядоса. Ти си от моя отбор, ще ти помогна. Той от моя отбор мога му помогна. Кристиян мога го бутна назади. Спарта. Майната смята да го би. Браво, бе! Браво! Давай след добата и майната там да кара. Карай след добата, ще направиш някой бела свет се излага, бе. Ивелине, за тебе специално! Беше горе. Той е горе. То е тука, дай го те тука. Изправи го. Изправи го те тука. Кристияне, майната се качи! И стига се мъчил. Направи салто ли, какво направи? Трябва да се отерва, секунда, аз втори мотор, нещо голямо такова виза. Удари ли са? Не. Какво, колко часа? На Лендуруса, колко часа Да. кара долу горе? Ги дават за... Да издържат ли? Да. 300.
Нагоре сигурно, да. 400. 4 тактовите карат 700, ама тук сменяш бутало на 100 часа. Бутало само? Да. Буталото, ако го сменяш на време, цилиндър няма бързо. Еми ще видим. Бутало, помпа, датчици. На колко се сменя това бутало? На 100 часа. Аз поне от свилената е знам. Добата Задържи. Вей, сякаш слезе. Галине, що сменям да знаеш? По-нагоре от твоя! По-нагоре хуя му! Я виж къде! Я виж къде! Я гледай къде! Що сменям да знаеш? Кой ти фърляне? Капитан на отбора бил излага са, гледай! Моя мотор горе тук от половин час седи. Не го е легнал. Има малките ти, ама. Отървах. Обърках посоката. О, тос как слезе ненормалник. Ай. Кристияне, кой на мене? Кой има там, бе? Как залегна? Той се оплаше. А така, седенител. Погледна към женското, видях му очите. Видя сами надясни и решите надясни. Завъртя очите. Добре. Това е талант. Това е. Майна, това направо го броим за качено. Да. Не, нищо ще се върнем. То никой няма като ще. То лесно е. Пизро да е.
Уи. О, клечката в дупето! Видяхме я! Зарадва се. Ухили са! Едно свободно парко място. Аз няма пром. Не, стой. Добре, че е кончето. Леко да падне. Сихтире! Христа! Сихтире! Браве! Бягай оттам, бе. Можах да снимам, бе. Аз се снимах. Ивелине! Отбора е готов! Добре, професионалист си. Ще те дръпна с мене. Жалко, можах да снимам нещо, камерата не тръгна. Аз се снимах, не бой се. Ух, треперят ми гащите. Добре, че спрах касата преди на пъти. Давай, Ванко. Заснехта! Ай, майна! Путка майна! Аре, отворковци, ай! Ковещи, бе! Печелиш медал за най-атрактивно качване. Двойно задно. Каврика, Двойно задно салото с... обирай си покуците от гората. Я снимай му това. Разбрахме се от тука, не от тука. Ти пак по женското. Също го направих и аз сама. Ало, не съм снимал, май. Добре, аз се го качиха, ама мотора остана горе. Това на Галин мотора ли беше?